Здравейте, симпатични хора! Аз се казвам Диана. Живея с семейството си на село. Добре дошли в моят канал, далеч от града. Здравейте, симпатични хора! Късен след обед е. Тук някой се надпява с мен. Пък аз реших да оплевя малко около малинките и ягодките. Всичко покрай оградата. Изчистих трънки и глугинки, обаче самите малини в началото на пролета ги бях спретнала с по една-две клонки, но сега и с грахът около тях, лукът ми е тръгнал и няма как да ги покастря. И понеже грахът вече прави шушулки, реших, че като свърша с граха, обера шушулките, предполагам до месец някъде, и го изчистя, тогава ще мога да почистя малко и малинките, пък те вече почнаха и цветове да дават, така че, но поне разчистих плевелите отзад и освежих ягодките. И сега всичко това трябва да го нагушкам, както и от тази страна, защото кофите ми, дай малко тластунчетата махах, кофите ми са пълни с попарка от коприва. Онзи ден влязох в дерето да си накъсам коприва за супичка. После пък вчера реших да вляза в дерето и да изкъсам стъбълцата от копривата. И ги залях с водичка за няколко дни. Не правя тор от коприва, защото не мога да понеса миризмата. Една година опитах и просто не мога. Нямам такива способности извънземни, такъв стоицизъм. Но правя нещо като чайче. 2-3 дни ги кисна, после с лейките наред. Иначе ето го новия разсъд. Все още не е проявил никакви признаци нещо да го обезпокоило. Т.е. да се надяваме, че това, което нападна предния разсъд, си е заминало с предния разсъд. Но така или иначе, след 2-3 дни ще полея навсякъде с тази коприва. Лютите чушчици, пътладжана, малко го поразредих пътладжанчето, че много го бях сгъстила. Новият пипер, който сложих. Между другото, освен тези, които първоначално си сложих, вече ги забравих, слоново ухо, куртовска капия, нещо с П беше там, палачко чудо. Взех си и 40 коренчета фамилия, тя и зеленичките, които стават хубави, едри за пълнене. Бях си направила разсъд, но той замина и си купих. За сега се чувстват много добре, но ще полея и тях, както и тези доматки. Тук. Та, с това са ми пълни големите кошници градински. Та сега всичко това ще събера на ръка и ще ви свърля в торището и май ще отидем на една приятна вечерна разходка в гората. Ето ни на разходка. Отново си мислихме, че няма нищо. 2 гълъбки видяхме до тук. Една кадифяна манатарка или кадифена. И ето какво видях. Първата ми за тази година. Това мисля да го махна. Ма тя цялата си е понаядена. Но понеже е тръгнала да презрява, ще си взема само капачето. Ох, ето тук да има
Нощето ми е в раницата. Раницата е някъде в мъжът ми. Исках да... Защото ми е малко кухичка тук. Може и тук вече да се я налапали. Но това поне ще си го задуша с масло. Честито да ми е! Прибираме се. Цяла една гъбка в турбичката. Но забавните срещи продължават. Бубинка! Как си извил мустаците назад, пипалцата. Сечко. Гъди. О, кравчо. Как и хвата. То ни хареса. Не, мама е там отзад някъде. Връщай се. Добре. Здравей, кравенце. Ето ще стана по-ниска. Вече съм мъничка. Аз само се изправих. Добре, айде ще се спретеляваме другия път пак. Слънцето залязва. Привет, хора. Жега. Реших да свърша малко полезна дейност. То каквото и човек да реши, всичко е свързано с полезна дейност на село, с работа, т.е. Имах една камара клони още от кастрено време, рано на пролет, някъде февруари-март, кога кастрих. Там в дърето до турището. Беше студено, беше дъждовно, после избоя трева. Мъжът ми изкоси всичко и вече си мислих, че няма оправдание. Какво толкова? Просто да измъкна машината от мазето и да си домъкна там кабелите. Да свали машината долу. За да измъкна от тук, трябваше да извадя всичко това. Всъщност намерих някакви стари люки, стари топки, измъкнах по-насам да се напомпат. Събрах още някакви неща по турби. Сега това трябва да го върна, но първо трябва да си върна машината и да накачуля около нея пак разните му градински неща. Някой ден, като имам мазе, преборих се, извадих машината. С нея извадих и доста неща за хвърляне.
Първият ни мъркуч, който е вече като вкаменел, едва го извлякох оттам и го сложих до кофата за изхвърляне. Една люлка, въжените люлки се бяха скъсали отдавна и сега измъкнах една люлка, която не сме я ползвали от 10 години сигурно. И някак си пригодих. Тук я закачих, но не знам това въженце пък на другата люлка, за което я закачих, колко ще издържи. Но на първо време се надявам, като се върне едното малчуганче от училище, да го зарадвам. Както и да е. Просто за да се извадя машината, направих едно разчистване пролетно на мазето, изхвърлих някакви неща, подредих други. Това само къде да и как да накачим и от нея половин час люлката. Извадих си машината, дотътрих я до тук. После реших да измъкна клоните, които се бяха завтъкнали тук до турището и вече и доста бурени бяха излезли. Това сигурно час и нещо го правих. Успях по този склон да не се прибия много, да си сваля и машината и остана да си дотътря кабелите. Не знам предната година какво още съм добавила, но тези два удължителя, които започват от терасата, едва стигнаха до тук. Връщах се 2 пъти да прекарвам кабела по-натам през терасата. В момента съм гопнала почти простор, само и само да стигне някъде додолу, без да търси с къщата допълнителни удължители, а самата машина се ме качила на байра и отзад съм я подпряла с 2 камъка. Е интересно обаче как ще вадя коша отпред. Ето това. Реших да свърша днес, колко ме да си сваля машината и да смеля тия клони. Отивам да почина, буквално. Да пия нещо студено, да постоя на сянка, защото ми тече вода от главата. И като се усъферя, слизам и започвам да се боря с клонките. Божурчето, което ви показах последния път, преди да му окапя цвечето, стана беличко цялото и сега окапа. За първа година. Много красив цвят. И после стана почти бял. Жълто-бял. А ето и другият му връстник. Той си е бял. Пусна 2 пъпки. Много е красив вече няколко дни. Имам и още един на същата възраст. На 3 години са май. Той е розовичък, но още не се е разлистил. А това ми е салвията. Но тези дни просто не можех да обера заради постоянните дъждове, а и все още при нас по принцип тук си е влага. Хладно, влага и няма къде да ги сложа да съхнат. Така че по-нататък през лятото тогава ще си накъсвам, защото и самите листенца са страшно ароматни. Така че цвечетата остават на пчелите.
Една чудесно свършена работа. Цяла камара клони, 2 кофи от трошачката. Сега ще си стоя тук, докато искат бавно да си се разлагат. Нямат спешна работа. А сега да се опитам да вдигна билката още малко по-високо, че отрочето като седна се оказа, че е до земята. Скъпа, ставай. Те са 2. А те са 2 разделени. Почти. Само трябва да се разделят. Юпи! Аз бях пуснал някакви колки отгоре да растат. Сега вече няма да растат. Малко ги смачка, ама нищо. Една приятелка преди година. Планинарка, пещерничка. Виж как ми трябва в момента. Защото ми беше показала различни възли, естествено аз нищо не се случва. Браво! Понеже се смрачи вече, тези кофи с коприва, които ми стоят вече, това им е 3-я ден, ето почнали са да правят пяна. Понеже са ми пълни всички леки с вода, за да са ми удобни. Сега прехвърлям тук копривата от едното място на другото. Ще изсипя още една кофа, още една лейка с вода и тръгвам да поливам. Какво ще си полея? Лютите чушлета, патладжана, пипера и доматките. И тук мога да полея ето тези. Прехвърлих копривата от едното място на другото. Изсипах още една лейка с вода, хем го поразредих и сега почвам да си пълня лейката. Най-удобно ще да е, ако имам още една съдинка, защото така най-малкото можех да го прецедя. А сега, за да махна останалите листенца, да не ми запушват цетката. Ако е тор, престояла, сигурно трябва да се разрежда много повече. Но това е коприва на 2-3 дни. Добавям просто по още една лейка водичка в двете кофи и после тръгвам по лехите.
приключих с поливането и ето това, което исках да ви покажа. Виждате ли? Светулчици. Докато си плакнах. Ето тук някъде. Докато си плакнах лейките или гените на мивката. Дали ще се видят пак? Ами, скриха се. Двечки имаше пред мен. Светулчици.